Брат, ще дошли до вечера на дискотека. Каква дискотека, бе, брат? Каква дискотека? После затова си в такава форма, разбираш ли? Ма ти си по-дебел от мен, И бе. какво? Аз бълкам, разбра ли? 99 калории, така си го топваш в протеинчето и е топ. Ама протеин си пие с Без това вода. вода, затова се задържа вода. Дай, аз ще направя хранителен режим. Какво правиш, бе, брат? Добре ли? Това е за горната глава на трицепса. Бицепса расте, бицепса расте, бицепса расте. Спиш ли, бе, брат? Братле, в момента изпаднах в дневен сън, седнала методика специална за повдигането на тестостерон. Виж, брат, виж, става. Добре, аз ще Тръгваш ли, тръгвам. отленце? Айде. Що ми стисна ръката два пъти? Едно ръкостискане ти е 5 калории. Като стискаш двойно, просто увеличаваш това действие, това са ти 10 калории. 10 калории, като това го правиш всеки ден и срещаш средно около 40 човека, ти разбираш ли колко повече калории можеш да изгаряш. Мини, бе, братле, какво Не правиш? мога, брат, не виж, че заради това упражнение за трицепсите не мога вече минавам в тия вратички, трябва да ми по-широки. Бате, писне ми, ела тук.